Здравейте! Днес при нас директно от Лондон каца един артист, който може би сте гледали в хитовия сериал "Короната" или пък сте мервали в редица видеоклипове на много популярни световни звезди, но не сте си давали сметка, че той всъщност е българин. Какво е общото между него и легендарната Хелена Бонъм Картър? Как попада в видеоклип на британската поп-звезда Майкъл Киванука? Какво е да си партнираш с звезди от Game of Thrones и какво повече знае от нас за любимата ни група Молец? Нямам търпение да разбера отговорите на всички тези въпроси, затова казвам добре дошъл на Владимир Младенов. Много ти благодаря, че прия нашата покана да ни гостуваш, защото наистина разговорът ще бъде много, много интересен. И аз благодаря. За мен е наистина голяма радост и чест да бъда част от вашето предаване и да открием новия сезон. Доколкото разбрах, след ваканциите, почивките, време за да стартираме отново. Да, така е. Много любопитни неща казах в анонса си за теб, но ми се иска преди да дадем отговорите на тях, да те върна малко назад във времето и да ми кажеш всъщност актьорството как се случи за теб. Ти ли го търси целенасочено? То ли те намери, изграбчи? Да. Как се случиха нещата? Да, интересно е. Смисъл, първи ми сблъсък с киното беше в далечната 1985 и 6, когато се проведе един невероятно голям кастинг пред НДК във връзка с създаването, предстоящото снимане на филма "Време разделно". И интересно е, понеже аз единствено това, което съм имал като изяви, е било в училище с пеенето, понеже аз от малък пея. Спомням си, че с песен ставах, с песен лягах. Имаше един грамофон, такъв радиограмофон от старите, той е тип шкаф. И нашите въртяха най-различни плочи, естрадни български певци, нали, западни, доколкото имаше. Музикално семейство? Да. Всъщност, историята ми е по-интересна, защото музикалните ми таланти идват по биологична линия от биологичните ми родители. Аз всъщност съм бил осиновен. И това е, нали, но за това мога да говоря едно цяло предаване. В смисъл голямо. Да. Открил си биологичните си родители, така разбираш всъщност баба ми е била съученичка на Александрина Милчева, известната оперна певица. И на нея си давали по-големи надежди, се залагали на баба ми, отколкото на Александрина Милчева. Но понеже тя се оженила млада, и дядо ми, който се занимавал с писане на сценарии, имал си собствена камера с лента, видеокамера, правил е документални филми и така нататък. Той казал: не, ти няма да ми ставаш пропаднала жена, нали, според тогавашните разбирания, актриса, певица и така нататък, и всъщност се спира. И тя по-късно разбираш за цялата тази история, се развождаш и разбираш? 20 няколко години по-късно. Нали? Много интересно. Да, много интересно. Казвам, че това ще ни отклони. Имам да... Добре, запазваме си правото някой друг път да го проведем този разговор. Да. Така. И тогава от цялата тълпа, аз си спомням, просто бях на 12-13 години, кастинга беше, нали, разделен на групи за различни възрасти и така нататък, и мен избраха за ролята на сина на Манол. Моите, нали, родители бяха на седмото небе, аз бях на седмото небе. Буквално седмица по-късно започнахме пробни снимки, започнахме репетиции, аз започнах да заучавам не скрипта, сценария, да, и започнахме с актьора, нали, който играе ролята на Манол, да отправяме реплики един към друг. Започнах да си представям моста, на който той трябва да, нали, аз трябва да застана с сърцето си. Всичко го помня като бял ден. Трябва да стана така, че той да вижда ясно, отдалече зад дръвчетата, и да може да ме простреля право в сърцето. И той ми обяснява защо, нали, да не се мъча, за да не ме потурчат, нали, и така нататък. Беше страхотно, обаче минаха няколко месеца и буквално щяхме да почнем снимки, и в един момент, съвсем незнайно откъде и как, впоследствие разбираме, че сина на едно от комунистическите тогавашни величия, все пак това е през комунизма, такива времена. Просто рязко го вкарват, без кастинги, без нищо и така нататък, и съответно мен не лишават от... Остана ли едно такова разочарование от тази случка? Да, разбира се, но понеже аз се занимавах с пеене и си продължих, някакси това ми беше утеха. Аз преди това не съм и си мечтаял, че ще участвам някъде в кино и така нататък. Участвам съм в малки сценки и така нататък. Виждал се таланта, нали, който съм имал, но
След това вече се развих нещата с пеенето. Когато през 90-те години станаха промените, аз взех решение да се покръстя. Не бях кръщаван в църква, но някакси имаше едно духовно пробуждане при мен. И тогава станах част дори от един хор. Там толкова ме оцениха, църковен хор. Почнаха да ми дават соло партии и така нататък. Аз в начало свит, нали? Трепере как ще се справя, защото там изискванията са много високи. После вече започнах да участвам с приятели в някакви малки такива формирования, банди. Тогава основно насочено музикални изяви. Точно така. След това обаче ме харесаха в агенция Визаж, Евгения Калканджиева. До ден днешен е благославен, тя е страхотна, тя видя потенциал в мен. Много просто ние се харесахме от пръв поглед, нали? Не че сме се били влюбени, макар че аз я харесвах, нали? Кой не харесва Евгения Калканджиева? Да, и тя буквално повярва в мене, подготвихме бук, направихме реклама с костюм на бос. Да, модел за реклами, за всичко, нали? И почнахме реклами на пак бягаме от линията актьорство, така ли да разбирам? Да. Но след това почнах в България участвах в няколко малки мюзикъла. Отделно започнахме да записваме албуми. И да, както казваш, някакси се по периферията. Нещо да стане. Имаше един голям мюзикъл, в който аз обаче, поради това, че имах бизнес, не можах да се включа. И вече през 2016 година трябваше да се наложи да напусна България. Положителните причини бяха, че малката замина, Авия, която ще женим следващата седмица. И за това ще ни разкажеш. Да, тя замина за Китай, понеже получи стипендия за университет. Тя вече владееше до висока степен китайския мандарин. А пък Алекс Младенова, която сега е в Валенсуела, беше приета в най-престижното училище, което се спи, пансион се казва, boarding school, да. Пансион звучи ми малко страшно от комунистическо време, да. И не само, и някакви филми, които сме гледали, но всъщност е едно много хубаво, живо място. Тя ни изпревари, отиде няколко години преди нас и на нас ни беше много мъчно. Авия замина за Китай. На мен бизнеса ми просто приключи и отвориха се врати, имахме приятели, възможности и аз казвам, сега ще опитам като социален работник, защото съм работил само като доброволец към различни фундации. Съм помагал на сираци, организирали сме дарителски кампании. Интереса на Алекс в тази посока. Не само интереса, да е всичко, което прави, което виждаме, че прави. Тя е голяма алтруист и аз съм много благодарен на Бога, че следва същия път, който мама и тате са, нали, Авия също, просто и двете са страшно сърцати. Силни момичета, мъжки момичета, сърцати и с много готини момчета. Филип, нали, моят женец е настоящия, е страхотно момче и аз съм благодарен, че имам страхотни двама сина, вече втори син. Да. Чудесно е това, което казваш. И да те върна 30 години всъщност след 85-та година и този кастинг и заминавате за Лондон. Да. Започвам преведени дипломи, приравниха ми, оказа се, че най-висока степен получавам на тамошното MVQ и така нататък, обаче невероятни препятствия, невероятни бюрокрации, глупости. Това, което си мислям, че само в България всъщност го има, което се оказва, че Боже Господи, аз ако ви кажа, Англия са открили Айляка. Аз мисля, че Пловдив, защото живеех в Пловдив. Аз съм шоп, който се бях преместил да живее години наред в Пловдив и пловдивчаните се скандализираха. Защото аз съм шоп от поколение наред. Нали? И те викат, как така всички майни идват да при кестените, викат ти кестен, си отишъл, в Пловдив, как така? Предаваш, нали, Шотландия. И аз казвам, и тук ми е готино. Аз София си обичам и си я харесвам, но Пловдив си има една магия, която, нали, е различна. Особено за артистите, сякаш. Някакси по-концентрирано и така обстановката е доста по-предразполагаща. Да. И така се стана, че се въртяхме около центъра. Аз обичам да живея по централни места. И накрая, благодаря на Бога, се отвори възможност да теглиме кредит и закупихме етаж от старинна къща от 1800 и не знам с коя година, намерихме тухли, такива старини, на гръцки, 1871 година, паметник на културата. И постепенно си направихме ремонт и така нататък, обаче буквално година или колко след това се наложи да заминем за Великобритания. Но тя е буквално на пъпа, близо до джумаята, главната, поглеждаш под прозореца и виждаш главната. И съм толкова благодарен и щастлив. И нямам търпение един ден, като се завърнем в България. Вярвам, че може би там ще ни бъде базата. Да, наистина много неща имам да кажа. Да. Добре, нека повече да не бавим всъщност историята с участието ти в хитовия сериал "Короната" и всъщност партнирането ти с легендарната Хелена Бонъм Картер. Да, как се случи това и изобщо всъщност заминавайки за Лондон с идеята да работиш като социален работник,
как се случиха нещата, така че да попаднеш в такива среди, да започнеш да участваш в филми и всъщност да осъществиш така една несбъдната мечта от детството си. Да, това е много интересна история. Да, трябва да се фокусирам, защото има много хубави неща, интересни факти, които могат да се кажат. Значи, и двете ми щерки бяха по едно време в Лондон. Едната, Алес, разбира се, си учеше в музикалното училище. Аве се върна от Китай, завърши си да има местно средно образование. Това беше преди да замине. Тя беше ходила 2 пъти. Един път като по една програма, преди да завърши висшето образование. След това, втория път замина вече, за да учи в университет в Шанхай. И тя се влюби в Китай и не искаше да се връща, обаче пандемията удари и така. Преди това, докато беше в Англия, двете ги водя Ави не дойде тогава с нас. Значи Алесче и един нейн приятел. Отиваме на някаква агенция, те бяха открили, да си направят снимки, портфолио и така нататък, да видим дали ще ги харесат. Харесаха ги, направиха им снимки и по едно време шефа гледа, вика, между другото, към Али се обръща, вика, кой е този младеж с вас, нали? Вика, това да не ти е гадже, нали? И Алекс, нали, кринч, както тя обича да казва, вика, не, това е татко ви. Той вика, леле, така беше ма искрено, кажи, какво едеш, какво пиеш, дай рецептата, защо ти изглеждаш, а това беше преди все пак 7-8 години, нали? Още по-млад изглежда. Мога да потвърдя, че наистина изглежда забележително. Благодаря. И със сигурност, понеже съм проверила на колко години си, със сигурност не мога да ти ги дам. Да. Наистина има някаква тайна, вероятно. Смисъл, че то си е дар Божий, джинс, както казвате, или гений от майка ми. Майка ми беше изключително младолика. Тя на 50 години приличаше на 35 годишна жена, елегантна, страхотна. Така, просто всички мъже я заглеждаха. Обаче почина много рано, поради нездравословен начин на живот. Цигари, алкохол, така че всички млади и стари, слушайте, отказвайте на време, защото не прощават. Цигарите, алкохола не прощават. Само искам да вметна, че мисля, че живеем във време, в което осъзнатите, които вярвам, че не са малко, просто за съжаление виждаме примера на много младежи, които не са тръгнали по правилния път, но осъзнатите всъщност са младите хора, които те правят забележката на възрастните. Не пуши, не пи, това не е здравословно. Да. Така че мисля си, някакси има някаква обръщане на ролите. Да. Така, има и в Англия го наблюдавам, въпреки че те са известни тук с пиянствата и като дойдат на Черноморието, но все пак наистина тютюнопушенето намаля изключително много. Така, и оттам те казват, снимаме те, пускаме те в нашите там букове, профили и така нататък. И оттам насетне от една агенция на друга агенция започнаха малки неща, включено взеха да ме взимат във филми, първоначално като статист, после ми даваха малко по-големи роли в един сериал, който се оказа световно известен, пък аз хабер си нямах, нали? Фичърнаха ме, в смисъл харесаха ме много, това е, и ми направиха close-ups, защото там научавам термините за първи път. Да, в смисъл дават много отблизо и много ме харесаха ми реакциите, творческите реакции и така нататък. Това все още говорим за роли, в които ти си минимални, да. Сериал е Meteor Garden, който моята малката Авия като чу, вика, вика, това е един от най-известните китайски сериали в Netflix. Вика, леле, кажи ми кой сезон, нали, да те видя. И тя ме видя, вика, тате, браво, давай напред. И оттам вече постепенно почнаха да ме викат в по-интересни продукции, включително в едно от първите видеа, които снимахме музикални. Те винаги преглеждат портфолиото ти, можеш ли да пееш, да свириш и така нататък. Това е важно. В случай, че аз в видеото на Майкъл Киланука нито съм свирил пел, аз играех като агент. Харесахме много, бях главният агент, който разпореждаше на останалите разследването, кой, къде е станало престъплението. Hero е песента, невероятна, който не е слушал. Аз съм влюбен в тази песен. Видеото е страхотно, динамично и Майкъл Киланука е невероятен. Отнесох редица така подигравки от нашия редактор. Тук гледам леко надясно, че не съм слушала песента. Пуснах си я специално преди да дойдеш. Хареса ли ти? Да, хареса. Нали? Артист. Абсолютно. Той е невероятен. Посланието на песента е невероятно. Той е във връзка с събитията през 70-те години и въобще, нали, Великобритания като една не расистска държава, все пак имала своите тъмни моменти и така. Изпреварихме ли? Всъщност първо идва участието ти във видеоклипа или първо? Да. Така, после ме поканиха в Masterminds,
50 милиона гледания беше само в рамките на няколко там седмици или беше. Аз не ги знаех кои са, що са и така нататък. Обаче, нали, те ме харесаха, аз ги харесах и направихме с тях запис. С тези, които беше трудно да ти ги казвам, нали, We've got the vibe или нещо такова, да, Сладури, направихме едно толкова забавно клипче, че след това в Инстаграм ми взимаха скриншота от клипчето от физиономи, защото правя невероятни физиономи някакви и пускаха и разпространяваха, нали, тип рекламно за това музикално видео. След това, да, говорихме за короната. За короната естествено не съм влезнал с голяма роля, защото британските продукции, които се набляга на британския английски, говориме пош, особено пош английски от определена епоха или време и така нататък. Защото трябва да обърнем внимание, че ти до такава степен се овладял британски английски, че всъщност много хора не разпознават този източноевропейски акцент и получаваш роли на хора, които не са от тези ширини. Да. Въпреки всичко там да. Аз го оценям, въпреки че знам, че говоря не като човек, който е роден в Великобритания, аз си го знам. Работил по въпроса за някои продукции, примерно за един мюзикъл, в който започнах да участвам, каза се Encounters. Първият ми британски мюзикъл беше страхотно, защото за мен е нещо ново. В него директорката, тя е известна певица, която имитирала Едит Пиаф в Шотландия, била е невероятна артистка, невероятна жена. Тя вика, трябва да засилиме малко британски акцент. Но това беше преди 5 години. Така че аз си давам сметка реалистично, че все още не ми е достатъчно, но както ти каза, оценили са, че могат все пак да ме допуснат да играя определени роли, в които не звуча съвсем руски, български и така нататък. Така че съм благодарен. Стигнахме до среща всъщност т.е. участието ти в короната и срещата с Хелена Бонъм Картер. Разкажи ни как протичаше работата там малко. Да. Така, от кухнята ни издай неща. Какво е за теб да си рамо до рамо с... Да, не само с нея, с Джуд Ло играх, като там забавното беше, че аз отново кацнах буквално, понеже работих като тим лидер в една компания в центъра на Лондон. Навлизах тогава в киното. Всъщност паралелно тогава Паралелно, да. И си спомням, че просто буквално избягах от работа, за да отида на снимки. И ролята ми не беше кой знае каква, но беше все пак фичърд, нали? Бях шеф на ресторанта, обслужах всички клиенти. Естествено, един от клиентите ми беше Джуд Ло и американската актриса, с имената са много зле, много известна, ще я видите, в The Nest или Гнездото, не знам на български как са го превели. И така, играеме и аз си говоря с екипа, The Crew, нали? Екипа. Да, снимачния екип. Да, там, кой пушека прави, кой и камермани и така нататък. И едното момче ми вика, говорим си, той ми казва, вика, знаеш колко съм щастлив, че най-накрая ми се отдаде честа да бъда на едно място с Джуд Ло. И аз съм с кой? И той вика, ти вика, шегуваш ли се? Ние вече бяхме направили няколко тейка, обаче те са, нали, с гръб, аз още не съм минал покрай тях, нали? И само отзад нещо правихме, нали? Там аз се разпореждах по масата и така нататък. И по едно време, аз вече обръщам внимание и викам, човече, викам, не мога да повярвам. И поглеждам, викам Джуд Ло. А пък аз преди това бях гледал няколко филми с него, но все пак доста по-млад. Да. И той вече беше се посъстарил. И това имаше разлика. ли се крие от екипа, така хората, които имат по-второстепенни роли, да не знаят? Заглавия, даже се дават работни заглавия. Дори да имаш, в смисъл, ако имаш по-главна роля, естествено ще знаеш, но избягва се разпространението на всяка информация, защото изтича, както стана с Хелена Бонъм Картер, както стана с много други актьори и актриси. И кофтито беше, че ние снимаме в една църква с Хелена Бонъм Картер. Снимаме погребална сцена. Нали? Има там погребение. Това говориш за тази история с папарашките снимки, ли? Да. И в един момент по вестниците излизат наши снимки. Нали? На мои, на други колеги, на Хелена. Нали? За нас беше кеф, нали? За по-малките играчи, обаче за продукцията и за това беше ужасно. Да, стана скандал. Защото всички очакват новия сезон, нали, на короната. Кой не го очаква? И така, и това беше смисъл допълнителна реклама за мен. И най-ценното беше, че започнаха определени режисьори, с които вече създавахме контакти да ме търсят. Къде за по-малки, къде за по-големи продукции. Боливуд ме потърсиха, когато играх с Приянка Чопра. Аз първо си мислих, че е Паринети. Първо си мислих, че е Приянка, но тя е Паринети, е много яка и се води топ. Другата сестра, нали така? Да, не тая за Джонас, която е жена, другата, обаче те са... И те всъщност не са сестри. Братовчетки или нещо такова. Аз също си мисля, че са сестри. Да. Рода са, но не са сестри. Както и да е, изненадаха ме. Буквално като космонавт кацнах на сцената, дадоха ми смисъл, описаха ми нещата, какво трябва да правя, как да играя, довериха ми се и направихме. Тя беше от Prosecution,
Как е? Тези, които обвиняват. Обвинението? Не. Прокурора. Прокурора. Така. Аз бях главната защитата на главния обвиняем. Да. Нали? Да. Сладка сцена, това ми е една от любимите сцени, при все, че не е кой знае какво. Нали? Ние участвам в 5 епизода или така нататък, но все пак The Girl on the Train е име, нали, което е известно в цял свят. Със сигурност всяко, дори и така малко участие, голяма добавена стойност за тебе и абсолютно, българин. опит. Дошъл, нали, нищо не признаха, аз имах някакви неща, като малко портфолио от България, само на английски. Казват, почваш да градиш портфолиото си тук. Буквално с това почнах от нула. И като четох статия на Криси за Юлиан, актьора, нали, и си казах, вау. Юлиан Костов. Да, Юлиан Костов. Да. И викам същата работа и при мен. И аз така почнах като статист. Сега всички знаем за Брат Пит, нали, но някакси, като помислиш за Брат Пит, си вика, той сега е Брат Пит, нали. Голяма работа, че е почнал като статист, нали. Ама и той е почнал така, нали. Просто имало, удоволствието. Имало така късмета да се роди. Да. Съвсем... Но, нали, това не ме прави арогантен да кажа, че аз ще стана следващия Брат Пит или така нататък. Всъщност това пази и психиката ми, и мечтите ми, нито да си повярвам твърде много, нито пък да се смачкам, нали? Което за мен е съвет към всички, които искат да пробват или вече са направили крачки в киноизкуството или в театралното изкуство, няма значение, просто да не се страхуват, да вярват в себе си, да вярват в Бога, ако вярват, ако не вярват, насърчавам ги, защото това ти дава такава енергия и такава сила да преодолееш и да успяваш. На същото мнение съм, няма какво да губят. Ако пробват, може да не се получи, ама ако не пробват, винаги ще остане тая мисъл. Но сега можеше пък да стане, защо не го направи. Да. Много е любопитно. Засегна темата Боливуд. Обаче ми е много любопитно да си поговорим и за Ноливуд. Добре, да. И за нигерийския Оскар. Каква е историята там? Невероятна е. Смисъл, мога да ви кажа, че това ми е една от любимите роли. Смисъл, там съм абсолютно главна роля. Играе главната роля. Аз харесвам много филми, които са свързани на тематика нали, футуристични, какво би станало със света, ако продължаваме по този начин. Аз съм защитник на природата, макар че не съм фанатик. Също така смятам, че ако не се спрем, ако не променим начина си на живот, не само чисто физически, но и ментално и духовно можем да загинем като цивилизация. И затова филми, които са на тема утопични, дистопични, много ми харесват. И които ни се виждат, особено допреди примерно 10 години, абсолютно нереалистични, а те, за съжаление, започват да се случват. Да, абсолютно. Да ги виждаме. Имам една фанелка, която си взех от Америка. Казва се, пише 1984 и на английски пише Let's make 1984 fiction again. Нали, заигравка малко с Let's make America great again, нали, на Тръмп, но заигравка с Джордж Оруел, защото това, което е трябвало да бъде фикция, да бъде измислено, всъщност не е реалност. И посланието е страхотно. Аз казвам, взимаме тая фанелка и си я нося гордо и казвам просто докъде сме стигнали. В смисъл, да. И така, този скрипт ни хареса, защото имаше, засяга се политически теми, засяга се чисто житейски теми, какво би станало с човечеството, духовна тематика, невероятно богата тематика. Режисьора беше страхотен, сценариста. И отначало започнах с експериментално, с един филм, кратък филм. Обаче, постепенно решиха, че ще бъде, може би, мини-сериал. И започваме да снимаме отново. И то снимаме в Лондон, то снимаме в Нигерия. Беше изключително невероятно преживяване културно в Нигерия, но ще трябва друго предаване да ви разказвам. Да, и така започна снимането на тази британско-нигерийска продукция, както споменахме, Ноливуд. Започна да се харесва страшно много. В Нигерия просто беше бум. И буквално... Каква е ролята ти там, с главната роля? Да, играя главнокомандващ на войските, които как да си ги представим, все едно, че войските на Организацията на Обединените нации, например. Да, които се борят за световното добро. Нали? Тези войски, които аз управлявам, те вървят, аз управлявам, създавам стратегии, с които да се противопоставяме на всичко, което този свят преобръща с краката нагоре. Тоест, воюването не е толкова с автомати и калашници, саби и така нататък, а по-скоро е на ментално ниво.
Нали? Но реално сме всички. Дали, аз съм със своята униформа, войниците и така нататък, всичко е пресъздадено, но всъщност ние говорим за един паралелен свят. Малко на принципа идеята на матрицата, че съществуват два паралелни свята. Единият свят е, в който ние сме заблудени и продължават да ни бомбардират мас-медии и да ни създават някакви фалшиви реалности, а другия е света на истинската реалност. Да. Това ли е ролята, която така силно усещаш като твоята? Да, защото е много моя. Отделно аз имам военно обучение, в смисъл и практика. Аз съм как се казва. Бил съм на служба, военна служба в България. Когато беше задължително, което ми е голям плюс в момента, защото аз умея да владея калашников, разглабям, стрелба. Да, налага се. Налага се там, където съм в този филм за Косово, войната в Косово, където продавам оръжие на малолетни. Нали, аз съм бандит, незаконен. Това май ти е единствено такава роля, тип мафиот. Да, имам една друга роля, която обаче още не е излезнала. Там, между другото, искаха bilingual, искаха двуезични. Руският ми не е на супер ниво, обаче взе да го шлайфам, особено като се срещам с колеги. Искаха ли българския? Не, защото в случая стереотипа беше, че са руски. В смисъл, мафиоти. И имаше руско участие. Да. И тогава това беше голямо предизвикателство за мен да говоря и на английски, и на руски. И бях с руснак буквално на сет, с руснак актьор. И той беше много благосклонен към мен, защото руският ми не ми е перфектен. Но тук пък Виктор Макаров, бащата на молеца Крис Макаров, който е полуруснак и руският му е перфектен, по-добър може би от на някои руснаци, той ми беше консултант за някои от ролите. И буквално с него съм сядал, той ми е правил записи как да звуча, преди да изпратя лентата, не showreel, self-tape се казва, преди да изпратя на продуцентите, за да съм сигурен, че руски ми е добре. И отдолу руснаци. Ах, какой сладка и руски. Но вашия акцент очень приятно е, да? Те ме хванаха, нали? Но важното е, че се справихме. Да. Това беше много интересно. Още е в продукция и не мога да кажа смисъл повече за съдържанието на този филм, но е интересно. Така че имам няколко всъщност. Но да, определено аз бях изненадан как за толкова продукции, включително британски, ме харесаха и ме приеха с акцента, който си имам. В смисъл, аз не съм роден в Великобритания. Дойдох твърде късно. Младежи, които идват на 12-15 години, те хващат буквално local accent. Нали? Те говорят много. Не можеш да ги разпознаеш. И спечелихте този нигерийски приз. Да. Ами той всъщност се оказа, че е световна награда, защото имаше от цял свят гости. Публиката беше над 10 000. Това е, аз сериозно ви казвам, аз в Англия не бях виждал такава аудитория. И пред 10 000 човека беше... Нигерия си се проведе церемонията. В Лагос, близо до Лагос. То е едно огромно, като покрито с... защото там внезапни дъждове има. Както е жега 30 градуса, изведнъж може да забуха як дъжд и беше като палатка, огромно. 10 000 души, голяма сцена. Там този, който награждава с робата, тържествено, златен глобус. Нали, не е Оскар. Сладко го нарекохте, нали, Оскар, но но е голям приз и голямо признание. И беше невероятна радост. Важни ли са за теб наградите и точно тези признания? Да, но не живея за тях. В смисъл, аз искам да знам, че хората наистина оценят играта ми, радват се, успявам да предам посланието, героя, ценностната система на съответния герой и хората да се кефят на това, което гледат. Твърде рано още в кариерата си аз реших, че ще избирам, че няма да играя всичко. Знам, че може да прозвучи за някой арогантно, но аз си казах не, ще следвам сценарии, неща, които ми харесват. Това не значи, че не съм играл вампир. Нали, това значи, че не ти харесва. Да, точно така. Нали? Напротив, аз бях гледал Дневниците на вампира, бях гледал скоро, защото не ги бях гледал. И българката се кефих, Нина Добрев, и на всички им разправям. Нали? Те като кажат, ти си българин, казва, чакай, кой беше още българин актьор? И аз им казвам Нина Добрев. Сега, малка роля беше на този в Хари Потър. Виктор Крум. Но сега пък вече в последните години се гордеем и с Мария Бакалова, както каза ти, Ян Костов, така че все повече български имена се чуват. И ме много питат. се радвам, че можем и твоето да разкажем за теб и да чуваме все повече и повече за теб. Дай Боже. Каза всъщност, спомена,
Говорихме и за дъщеря ти Алекс, спомена и бащата на Крис Макаров от Молец, така че вече горе-долу зрителите могат да доловят връзката с група Молец. Ти всъщност си приятел с бащата на Крис Откакто се помним, 30 години сигурно и повече тук в София. Нали, той също е израснал в София. 93-та година, може би 94-та далечната. Може би от тогава се познахме с тях и сме приятели, родихме заедно децата, Крис сме го надуркали, Юли също ни е бил на гости, макар че с неговите родители бяхме не толкова близки, достатъчно близки, събирали сме се заедно, Ками и Иво, страхотни хора и всички израснаха заедно. Авия, Крис, Юли, Алекс, да, и просто... Радваш ли се сега на успеха на група Молец? Много, да. Много, просто гордеем се с тях. Ние бяхме в зародиша, виждахме как се развиват нещата. Те започнаха да правят Крис. Преди доста години започна да прави неща заедно с... изкочим името в момента, Захариев, който им прави... Крис Захариев. Да, отново. Крис Захариев, да, точно така, Крис Захариев. Невероятно момче. Още когато почнаха да правят някакви такива забавни клипчета малки на YouTube, тогава си ги спомням, скромно начало. И къде стигнаха? И сега работят всички заедно. Сега работим всички заедно, мога да кажа и аз. Имах привилегията да участвам в клипа Коминочистача. Да, на англичаните, като трябва да им превеждаме много забавно. И най-забавното е, което мен естествено много ме поласкава и казва: вика, там с мустака, това си ти, нали? И аз към много ви благодаря. Викам, знаете ли, че България се черпи яко, ако някой ти направи такъв комплимент? Не казвам, това е едно момче, който в момента е много известен. Пее в група Молец. Това е Юли. Това всъщност е Юли, който играе ролята на Но понеже аз пея, нали, едната ми част, едната солова, единия куплет е мой, нали, аз пея и те го виждат това. И нали, виждат, че не пее Юли, той просто нали, ходи там размахва четката на комунистача и вика, това си ти. И викам, много ви благодаря. Има някаква преди, като се замисля, ако сложи някакъв мустак, но викам, чак пък толкова, нали. Но беше много сладко. И те до ден днешен вярват, нали, някой, че това съм аз всъщност, нали, че пее и участвам в видеото. Така, това беше нещо хубаво. С Крис сме пяли изключително много, почти в целия албум. Първият албум на баща му, Шарена черга, между другото препоръчвам го горещо, има го на Spotify, YouTube и така нататък, който не го е слушал, невероятна компилация, българска, авторска музика. Той е бард, той е известен поет с китара, свира с Васко Кръпката, с Буки Барабата. Да, Буки Барабата, да. И така нататък. Знаят го в тези среди, невероятен е. С него имах честта да участвам в този невероятен проект. Там имаме... Записал съм на някои песни, сме записали всичките бак вокали. Съм записал и той вика, това вика човека, който вика пее на няколко гласа едновременно. И аз казвам, да бе. С Крис Макаров той участваше с много бак вокали. Не беше още Молец тогава. Може би е бил Какавида или там Шушулка, или не знам. Да, зародиш. Да. И предстоят ни записаме нови песни за втория албум, в който пак Крис участва. Да. Да отдам също така необходимото внимание и чест на Радо Михов, който стана известен преди години с песента Дърта пияница, пие Рян с баница. С него сме голяма партия, бек вокалите ги правим много добре, пасвам си страхотно. Участвал съм, когато идвам в България, по някой път имам възможност, участвам в концерти, те задължително ме викат и е много яко. Така че за сега това е участието ми в България. Надявам се да има повече. Да, и ние се надяваме повече. Наистина си пожелаваме повече на музикалната сцена, и на филмовата сцена. Надяваме се да те виждаме. В България си сега по един много хубав повод. Абсолютно. И то е сватбата на малката ти дъщеря. Да, Авия Младенова. Абсолютно. Заминаваме, в смисъл буквално тук сме за, може би до утре, и заминаваме за Пловдив. Момчето Филип е от Пловдив и там ще отидем за подготовката. Ще имаме парти с роднините преди това, подписване и така нататък. И естествено на 11 септември ще е голямото събитие. Ще ожениме втората ни щерка. Вълнуваме се много. След това планираме директно с час или с повечето молци да пътуваме към Варна. Където те имат концерт. Да. На Ернесто, майка му ще дойде с нейна близка за сватбата и съответно и за концерта. Планираме да си направим Family Reunion, нали, да съберем колкото може от семейството, от близо и далеч, и да се прекараме яко както на концерта и след това може да отидем някъде по Черноморието, да се попечеме, да си прекараме време и така. И след това ще се прибираме обратно към Лондон. Към Лондон. Това иска да те питам всъщност, успяваш ли
да се прибираш достатъчно често в България, да се виждаш доколкото разбирам вече и двете ти дъщери са в България. Да, установяват се, харесва им и аз не ги виня, разбирам защо. И всъщност ще издам, нали, една малка тайна, за някоя тайна, за някой не, но мисля си, че ще дойде ден, в който ще се върнем в България. Просто обмислям, моля се, търся варианти и не знам. Може би, както вие споменахте, нали, ако започна да търся по-усилено, да търся варианти за участие в българското кино, не ми се зарязва Лондон, не ми се зарязва британските възможността в лондонския Холивуд, защото той е the hub за Европа, каквото и да си говорим, там е наистина големи продукции, големи възможности, но вярвам, че може да се отворят врати в България и с удоволствие. Особено ако се преместя да живее в България, ще се радвам да мога да продължа да работя в тази посока. В български или в съвместни участия, българо-британски или международни и така нататък. В крайна сметка живеем във време, в което границите не са това, което са били едно време и така, пътуването... Да, как съм пътувал по различни краища на света до Нигерия, отидох пък какво е да дойдеш до България или обратно или до Щатите. В Индия, между другото, понеже в Боливуд така харесаха ме като типаж, като натура и има вариант да снимаме директно в Индия, там ми мечта да отида. И нямам нищо против да отида по работа и да видя Индия. Така че съм в очакване и това да се случи, защото и вече имам участие с няколко звезди. Една сладка роля имах, в която търсеха актьори, певци и музиканти, които да бъдат бандата на главната актриса, която е певицата в филма. И си всичко в едно. Да, 3 в 1. 3 в 1, да, такива актьори търсеха, нали? И беше изключително приятно да работим. Тя се оказа голяма холивудска звезда. Името не си спомням, извинявайте, зле съм с имената. Даже си припомнях тук, викам, чай си погледна кои имена, какво беше да не забравя някое. Но после като ми казаха, нали, че като казах, че имам участие с нея, и те казаха, това е страхотно. Голямо признание. Естествено, дадоха ми кредит, казват го кредит на английски в IMDb, международната филмова дейтабейс, и ми влезна в филмографията. Чакам да излезне в продукция още. Така ли се казва? Да, in the making. Постпродукция или... Да. И чакам това. Друга роля, която очаквам да излезне футич и да мога да взема, защото нямам право, нали, да разпространяваме, е световни международни конни състезания. И аз бях избран да бъда, моля ви се, коментатора. И викам, вау, това е много интересно. Аз обичам коне, харесва ми, никога не съм правил нещо подобно. И заедно с една друга красива актриса избраха ни двамата и бяхме двамата коментатори. Нямам търпение да излезне филма и съответно да видя как е станало. Доста неща предстоят. Влади, много ти благодаря за този разговор. Беше наистина много интересно. Пожелавам ти успех във всичко, което си се захванал и един ден да те видим на родна земя. Много благодаря. И аз за поканата, за мен беше чест наистина да бъда част от вашето предаване. И ви пожелавам попътен вятър през новия сезон, нови успехи и все повече и повече българи в чужбина да чуват за вас, не само тук в България. И да помагате и да наистина да бъдете отворена врата. За нас винаги е чест да за правим такива срещи. Актьори, артисти, талантливи хора. А те са много. Много ти благодаря още веднъж. И аз ви благодаря.